Международната астрономическа обсерватория и планетариум е наречена на името на големия полски учен Николай Коперник. Това е, както известно, човекът, за когото казва, че е спрял Слънцето и завъртял Земята. Защото преди Коперник хората са смятали, че Земята е центъра на Вселената, но Коперник показва, че истината е друга. Ние се намираме в така наречената звездна зала при астрономическата обсерватория, в която с помощта на специална апаратура може да се проектира звездното небе. Този астрономически комплекс, обсерватория с планетариум, е открит на 22 май 1968 година. Отначало обсерваторията е създадена като станция за наблюдение на изкуствени спътници, но по-късно се оформя вече напълно с три основни задачи. Популяризаторска дейност, в която главно с помощта на планетариума се популяризира астрономията. Посещаемостта в зависимост от времето. През лятото, например, има голяма посещаемост, но главната посещаемост е от учениците през учебното време. Но не са познавали такова надлепно доказателство за околосното въртение на Земята, каквото е дал на човечеството през 1851 година големият френски учен Жан Бернар Леон Фуко. В какво се състои идеята на опита с махалото на Фуко? Идеята е следната. Известно е било, че когато едно махало се люлее, то запазва равнината си на люлеене неизменно в пространството. За различните географски широчини това отклонение е различно и за географската широчина на Варна отклонението е 10 градуса за 1 час. А това означава, че след 1 час, времето през което ние ще бъдем в звездната зала, ще видим, че махалото вече не се люлее в това направление, а вече се люлее отклонено на 10 градуса. Казвам се Снежина Димитрова и съм директор на Астрономическа обсерватория и планетариум Варна. Това е публична обсерватория. Занимаваме се предимно с ученици от 1 до 12 клас. Имаме кръжоци. Колегите се занимават и с научна дейност. Спечелили сме много проекти, работим по национални и международни проекти, като учениците ни са призьори в това отношение. Тук в обсерваторията се подготвят и учениците за Международната олимпиада по астрономия. Тази година Астрономическата олимпиада ще бъде в Китай и отново олимпийците бяха тук на подготовка едноседмична. Много интересни са астрономическите експедиции, които провеждаме в нашата обсерватория. Имаме филиална обсерватория близко до Варна, в село Еврен. Там се провеждат много интересни и любими за учениците метеорни наблюдения, но най-интересни и най-впечатляващи, а и най-резултатни са експедициите в Националната астрономическа обсерватория Рожен. Там ние работим заедно с професионалните астрономи и там учениците, младите хора разбират как астрономите докосват небето, как успяват да хванат звезда, галактика, комета, да изследват и да научат много-много повече за нея. Тази пролет участвахме в един международен астрономически проект, наречен Killer Asteroid Project на НАСА. Обработихме страшно много наблюдения и от един от участниците, лидерите в екипа, Виргил Йотов, бяха открити два нови астероида от тези, които се движат между Марс и Юпитер. Така че младите хора в нашата обсерватория са и откриватели. Моето име е Ина Божинова. Аз заедно с Майя уча в университета Сейнт Андрюс в Шотландия. Това лято, като повечето предни лета, имаше Международна астрономическа школа в Националната обсерватория Рожен. Там работим основно с два големи телескопа. На Шмидт телескопа обикновено се снимат комети и астероиди, но когато стане време се наблюдават и мъгляви обекти. Това са звездни купове, мъгливини и галактики.
На 60 см телескоп се наблюдават звезди, които са кандидати за извънслънчеви планети. Тук главно можете да видите, както и на спомена мъгавите обекти, които сме заснели. Това е галактиката Андромеда, най-близката до нас галактика. Снимали сме разни дифузни мъглявини, като примерно тази, Лагуната. Това е един отворен звезден куп. Видиме с просто око, нарича се още 7-те сестри. Всъщност сме снимали главни галактики, за да следим за избухване на свръхнови. Става въпрос за избухвания, които обикновено стават много-много ярки. Може да са толкова ярки, колкото ядрото на цялата галактика. Най-хубавите изображения, които сме получили на рожден, ще направим в една голяма изложба тук в обсерваторията. Готвим доста изложби в момента с тези снимки. Тези специалното, което виждате подредени, ще отидат в математическа гимназия, защото Ина и аз сме завършили математическа гимназия. И това са нашите обработени изображения. Тези, които виждате там в рамките, те ще отидат в Националната обсерватория в Рожен. Самата работа, която извършват Майя и на светли останалите кръжочници, е почти професионална, защото те могат да работят с големи професионални телескопи. Те работят с астрономически софтуер. И не напразно Майя и не продължават своето образование в областта на астрономията. Те учат астрофизика. Например, Светло ще бъде архитект, дай Боже, архитект на космическа колония. Защо не? В което можем да видим и марсианска база, направена от неговото училище. Това е първия модел на голяма марсианска база, създаден от ученици. Въобще в такъв мащаб. Ние сме показвали и в Холандия. Така че, дали ще станем астрономи или не, децата, завършващи нашите курсове, носят сърцето си една огромна любов към звездите и огромно желание да се занимават с наука, защото знаят, че науката е важна, интересна и не чак толкова трудна. Сега е голямо предизвикателство за нас да бъдем част от веригата нощ на учените. Какви дейности ще проистикат тук в Варненска обсерватория? Първо ще разположим телескопи, с които гражданите, гостите на Варна и учениците ще могат да наблюдават Слънцето, Луната, звездичките и планетите, които се виждат в момента. В долната зала ние ще наградим призьорите от фотоконкурс. Нашите ученици ще могат да участват в една работилничка на космически кораби и на космически обекти. Поканили сме като гости учени от Ядрения институт, тъй като искаме да свържем космоса с ядрената физика. Учените ще разкажат за себе си, за новите си проекти, ще се срещнат с децата, с техните учители и с всички граждани, които искат да дойдат и да видят това събитие.